Здравейте, приятели! Днес реших да ви покажа едно много интересно видео, какво нося в чантата, когато съм на уроци. Това определено са тетрадки и други неща. Ако ви е интересно, останете с мен. Първото нещо, което се нуждае от него, е ето тази папка, която всичките ми неща, които съм учила, са тук и преговаряла. Примерно преговаряхме Съм и Ени и просто изключително ми е удобно така събрано, иначе всичко ми беше разхвърлено и реших да си поддържам нещата тук. Второто нещо, което нося, е това портмоне, защото то ми трябва да си държа джобните парички и просто парите ми за уроци, всичко да държа в него. Както и понякога ми се случва да държа вътре и телефона си. Следващото нещо, което нося са две тетрадки. Това ми е в уроците, това ми е за в клас, да види какво сме работили и какви задачи точно. Следващото нещо, което нося, е това портмоненце. По-скоро не си серчи, изключително лесно ми е. Поддържането вътре много ми е старо, но това ми е не си серчето за уроците. И уроците по математика, защото видяхте, така че имам такава. И да. Другото нещо, което нося е уордбука ми. Сигурно се чудите защо го нося. Нося го, защото да покажа как се пише домашните и това общо взето. Другото нещо, което нося, е учебника ми. И ето тази чанта си нося на Puma. Има един джоб, тук два джоба са. Изключително хубаво, изключително лесно се поддържа в нея. И да. И това бяха всички неща. Надявам се да съм ви помогнала с нещо, може да харесате клипът и да се абонирате. Бай!